С около 11% ще бъдат увеличени пенсиите през следващата година. Това сочат разчетите на Финансовото министерство, съобщи Асен Василев. Тази година пенсиите бяха увеличени с 12%. Политиката на ведомството е за трайно увеличение на пенсиите, така че вместо пенсионерите да разчитат на добавки веднъж годишно, те ще ги получават ежемесечно чрез увеличенията, каза ресорният министър. Осъвременяването на пенсиите е заложено в Кодекса за социално осигуряване. Според разпоредбата, пенсиите, отпуснати до 31 декември на предходната година, се актуализират всеки 1 юли с процент равен на сбора от 50% от нарастването на осигурителния доход и 50% от индекса на потребителските цени през предходната година.